Трябваше да ги изпратим. Много шум и аплауз за кукерите от Калугерово. Това са чумали. За първа година имаме и кукери на кокили. Кукерите се видяха и на Евровизия дори. Сега ще видите това преплитане, уважаеми госпожи и господа, от зурните към капакайдите. Интересната симбиоза, която винаги ни кара да настръхваме. И така, каза ми един стар човек на един събор: моето момче, да спредаш да пусни кукерите, обърни брадвата нагоре и накрая вкарай гайдите. И времето ще се оправи. Госпожи и господа, накъде без тях, след кукери от Пазарджишко и Джумали, развива се духа, красотата на Родопите и прочуте оркестър 101 капакайди. Нека да ги посрещам.